Аз съм Ленс Холиво и добре дошли в моя канал. Аз ще покажа ленце. Какво е. И накрая на видеото, като свърши показване, ще покажа какво съм си купила още. Двете неща. Добре. Аз съм си го купила това, ако искате да си го купите и ви. То се казва едно магазинче до Сол Пейо Кръчел в Явров. Ето, аз съм в униформата. И там е едно малко магазинче. Малко е, то не е много голямо. И там продават диадеми, всякакви неща. Съжалявам, ако чувате малко песен. Съжалявам много. Ако чувате по-добре, по-добре да не чувате. Сега. И това е. Сега ще покажа. Така. Имаше и по-големи, имаше киви, като такава. Можете да се използват гридна. Ама той така не ми влиза в ръкато. Ето. Не дотискам. Ще се срещу ръката. Така. Тото се вади. Ето това. То свеж пър, както видите. Е така го побутнете. И отваряте. Аз чувам. Сега пак. Искам малко повече да се вижда. Така, ето и бялото. Трябва да го отворите. Ето да се го отвори. Ето го гледате вътре. Да го оставя. Ето пачката. Ето то блести. Така. Ох, скъсва се. Много хубаво да се играе, като е скучно. Не мирише толкова много лошо. Някакъв гел мирише. То май трябва да бъде червено, отколкото розово, защото все пак е диньо. Ето може да се опъхате тук, ама не е хубаво да го дадете на по-малки. От 3 годинки или от 5-4 годинки не е хубаво да им дадат, защото те много не разбират и могат да го лапнат. Ето, всичко може да правите стои. Ето. Така. Може така да си играете както искате. Така. Така, аз вече го прибирам. Ще много дълго време ще отнеми. Виждате, ето може така да си играете. Ако искате да е да не го изтървете. Ето така, ако натискате. Трябва да вземе точно формата на кръга, да не става така, например, така бял, да не става, че няма да стои хубаво. Така. Още малко ще опитам. Навътре. Ето, натиснахме го. И е готова за прибиране. Така. Пак готовате капачката. Боже, се слагате. Малко се обърквайте, докато го слагате. Спинете ще се уведете. Сега не го покажа какво. Какво е друго. Нека да преминаваме. Ето е турбата. Аз съм купила и нещо на братовчетка ми. Така. Те са на 4 годинки. Ето. Това са за мене. Ушанки. И на братовчетка ми за същия цвят, само че тук е с панделка. Ето го. Ето го нейното. Ние казахме на нея да е с панделка. 5 лева. Странна работа. Аз ще късвам. Вижте как е хубаво. Може да си я дига. Е така. Като зайче. Та по-скоро може да стане и зайче. И панделка. Ето. Панделката е малко по-така.
Разбирате. Какво сме... Имам една... Това е моята диадемка. И ето това е и нейната диадемка. Пак махам цената. Да кажем... Защо толкова не съм махала? Не трябва там да ги слагат. Така, приятели, виждаме. Свързва съм и двете диадеми. Ето, пак ще покажам моето жиле. Така, здравейте. Сламах чути малко шум. Това е за братовчетни. Той не обича Спайдермен. Така, количка сме го му купили. Тя 8,80. Това беше всичко от мен. Довиждане. Моля да харесате видеото ми. И да се абонирате. Е важно нещо. Обичам ви.